крайна сметка една мечка варува, тук налага се ние доброволци да навикат и да се притичаме на помощ, да помагаме. Страхотно горското слага патрули, обаче момчетата извън работно време остават до 11-12 часа. Те изгонят от тук, отиде в другия куршия. В стаите и седе последно там. Тя 3-4 къщи атакува вече. Мечката се опита да влезе тук, тогава де-факто и се обадиха на нас от български щит, на призоваха да дойдем да помогнем на хората, да ги защитим. Цяла нощ оставихме екипи тук, тази нощ отново ще има екипи. Разрушила е самия кокошарник и всички кокошки бяха изядени частично, бялото месо. Явно взима и яде, хвърля, взима и яде, хвърля и след няколко вечери се върнат и си ги дояде. Яде жито непрекъснато, свалени варените, които са с земина за животните. И де-факто изяли житото там. Да. Тя не е изяла всичкото, но всичко ще съсипат. Тя ги обърна. Тя го обръща и то са мокри. Ние не сме на позицията да сме срещу животните. Не, напротив, всеки един от нас има животни, домашни любимци, обича да ходи в природата. Наслаждаваме се на животните, но когато една мечка вече почва да създава проблем и да убива други животни в населено място, тя става заплаха и за живущите. В крайна сметка, какво друго съдействие получаваме от другите институции, защото аз, което разбирам, всъщност не трябва да живеем в гората. Никак, да. Така каза една госпожа от РИОСВ Плевен. Ние живеем в гората и ще се срещаме с горски живот. Всеки си остава личната работа, всеки един от нас, да дойде и да помогне на наши сънародници, които са в нужда и в момента те разчитат само на нас. Като свърши кокошките, кого ще изяде, госпожо? От РИОСВ, да ви попитам вас. Децата ни, родителите ни, кого? Нас? И си представете как един възрастен човек, който не може да се стане от леглото, страда, че не може да се защити стоката, жената до него, внуците. Обидно е отношението към тези хора. Обидно е отношението към всеки, който иска да помогне, че изглежда като навлек. Малко по-нагоре от нас има жена, която е сама и много се притеснява. Просто казва, всяка сутрин се чуваме с нея как е, що е. Казва ни, когато ще гърмат и са ни предупредили, евентуално ще има някакви гърмежи или ние гърмиме, че тя вика, не знам, мечката ли дойде пак. Просто се е притеснила страшно много. Сама е. Няма никакво решение вече колко дни. Трябва да има разрешение от Министерството на земеделието, там на Министерството на екологията. Един дава, други не дава. В крайна сметка нас не обвиняват, че материалът бил такъв, говоря за народа. Да. Ето ни показваме, че ние можем да се обединим и да се борим срещу проблема, но на нас са ни вързани ръцете, както и на горското. И определени хора вземат заплати, стоят си в София, а други хора тук страдаме, мръзнем, чудим се как в случая ви да отидете на работа, да се тръгнете и ние да помогнем. Да. Мен специално ме е страх да тръгна да отида за хляб, съпруга ми е болен. Една мечка трябва ли да върлува 9 дни и аз да се прибирам от работа с автомобила, да хвърлям пиратки от него, мъжа ми да ме посреща на вратите и да ме води за ръка до вкъщи, защото съм притеснена, дигам кръвно. И това не е нормално. Имам дъщеря на 16 години, която също трябва да стои затворена. Призоваваме институциите да се изпълнят тяхната функция. Това е и причината, за която всеки един от нас плаща данъци. Знаем колко е удобно да стои човек на топло. В момента мен много ми се иска да съм при жена ми. В топлото легалце и да се прегръщаме. Български щит е там, където хората имат нужда. Държавата я няма или не може да помогне. В случая ние имаме държава, която не може да помогне. Повече от една седмица тези хора са оставени на произвола. Виждаме сълзите в очите им и начина, по който разчитат на нас. Разболя се от Паркинсон, трябва и пълно спокойствие, а е страх да излезе даже от вратата. Като виждат, че друг никой не им помага. Само ние откликнахме на тяхните молби. Цяла нощ сме охранявани от момчетата. Хиляди благодарности към тях, че се грижат за нашето спокойствие и за това да се разреши проблема. Ние от доброволците от организация Български щит
сме тук, защото изпълняваме гражданския си дълг. Вие оставате последната надежда за спасението ни. Това е дейността ни, нали, в общи линии, да подпомагаме хората при бедствия, аварии, нападения и така нататък. Момчета, бъдете живи и здрави! Току-що получихме данни, че вече трети ден мечката не е напускала тесен район горе зад нас и специалистите прецениха, че най-вероятно е влезнала в летаргия и е заспала зимесън. Оттегляме се, готови да реагираме във всеки момент